Здравейте, ви мили мои авантюристи! Добре дошли отново в НТТ. Аз съм Стеф, диемът на това отчаяно кампейн, предаване, да го наречем. Дойдох да ви съобща новите неща, които предстоят, които имаме като план. Знам, че не сме качвали от доста време. Знам, че сигурно сте си помислили, че евентуално сме закрили проекта. Но всъщност не сме умрели, все още сме си тук, просто се наложиха промените, които ще споделя сега с вас. По ирония на съдбата се случи първото нещо е, че трябва да сменим терена, т.е. очаквайте да ни видите в ново студио. Другото, което е, имаме изненадващо доста повече авантюристи, които искат да играят с нас, отколкото предполагах. Все пак не се изненадвайте, ако видите смяна в някои от нашите авантюристи или нови хора. След това видео очаквайте да има 2 епизода, които са, така да го наречем, последните за сезон 1. Където спряхме да снимаме поради всички тези проблеми. Имаме като идеи, ако тръгнат нещата, разбира се, като по план, да имаме евентуално и мърч, така че ако искате вече там, може да пишете като коментар, да изгледате предишните епизоди. Ще се опитаме да качваме по-редовно, разбира се. Да речем нещо типа на епизод на 2 седмици, приблизително. Пак си отбелязваме, като не е точно обещан график. Да ви забавляваме и да ви хабим част от времето. Поне ще се опитаме да бъдем редовни. Най-вече не сме умрели, не сме закрили проекта. И да, като цяло, прегледайте нещата. Надявам се, че сте харесали. Благодаря за гледането, колкото и да сте гледали, дори 5 минути да е. Това е важно за нас. И продължаваме напред с приключенията.